Националния стадион Васил Левски навръх. Великата събота, часове преди Великден и футболът ще бъде част от празничното ни развлечение. При това футбол и то какъв? ЦСКА срещу Левски. Поредното издание на вечното дерби е събрало малко повече от 20 000 зрители по трибуните на стадиона. Горе-долу по-равно са феновете и на символичния домакин на този матч ЦСКА и на гостуващата 11-торка. Можеше в часа преди този матч да се чуят всички особености на родния футболен фолклор, като се почне от простотиите, да се стигне с жестове с ръце и продължим към за сега словесните престрелки, което може би е най-хубавото, защото лично аз по трибуните на стадиона не виждам някакви по-големи осложнения от всичко това, което по традиция съпътства мачовете между червени и сини. Ето и съставите на двата отбора, които вече под ръководство на Хелмут Флайшер от Германия и неговите помощници Петър Ханес и Хайлер Мюллер са на терена. ЦСКА с номер 12 на вратата е Ивайло Петров, 3 Александър Тунчев, 10 Георги Илиев, 14 Валентин Илиев, капитанът на червените, 15 Робер Петров, с номер 17 Евгений Йорданов, 18 Флорентин Петре, 19 Елген Трика, с номер 23 Абдер Кабус, 27 Тиаго Силва и с номер 30 Йордан Тодоров. Срещу тях наставникът на сините Станимир Стоилов противопоставя Георги Петков на вратата на Левски с номер 1 и по-нататък. 3 Живко Миланов, 4 Игор Томашич, 6 Ричард с номер 7 е капитана на Левски Даниел Боримиров, 10 Христо Йовов с номер 11 Елин Топозаков, 20 Станислав Ангелов, 21 номер Димитър Тълкийски, 25 Лусио Вагнер и с номер 27 е Седрик Бардон. Това е ключовият матч на 21-я кръг на шампионата на нашата А-група, кръг, който започна вчера край морето. Черноморе победи Черноморец с 3-1. Спартак успя да надиграе Ботев у дома с 1-0. Днес от 17 часа са останалите срещи. Ще ви ги кажа и тях. Рилски спорти срещу Славия. Литекс приема Бероя. Локомотив Пловдив срещу Локомотив София. Втория по значимост матч в този кръг. Беласица Вихрен и Родопа Марек са срещи, които също ще имат значение за отделните етажи на подреждането в таблицата за класирането. Левски на върха с актив от 51 точки. Сините разполагат с най-резултатното нападение в А-група, реализирали с 64 гола и с най-стабилната защита, защото до тук в шампионата избраниците на Станимир Стоилов са допуснали само 5 попадения в своята врата. ЦСКА има 3 точки по-малко, 48, толкова и активът на третия претендент Локомотив София. Червените са реализирали 45 гола и са допуснали 9 в своята врата. Няколко бомбички, по-скоро за колорит и за раздвижване на органите на реда, които са една много солидна част от хората по трибуните на Васил Левски. Евгений Йорданов се бори за тази топка. Там е и Игор Томашич, защитникът на Деля в единоборството. Боримиров хубаво се освобождава и след това търси извеждащ пас към острието Христо Йовов, който ще бъде в центъра на атаката на шампионите. Отляво Станислав Ангелов, отдясно Димитър Телкийски. Един ход, който Станимир Стоилов използваше в някои срещи в шампионската лига. Трябва да отбележим, че Левски не може да разчита на Валерий Домовчински за този двубой. Не знаем, че Домовчински е много важна фигура при офанзивните действия на отбора. Естествено и Стойчо Младенов, старши треньорът на ЦСКА, има да разрешава кадрови проблеми. Те са свързани най-вече с отсъствието на Велизар Димитров, който лекува контузия. Бранеков и Пицурка също са извън строя, но тяхната липса едва ли е толкова съществена. По-важното е отсъствието на Велизар Димитров, един от най-интересните и изобретателни футболисти в нашата група. Така че, общо взето, загубите към контузии са по-равно значими в двата треньорски щаба. Нарушение и пряк свободен удар назначава реферът Хелмут Флайшер.
43-годишният невролог изглежда се въоръжил с търпение, стреми се да бъде винаги близко до събитията в началните минути. Един съдия, който познаваме, рефер, свирил два мача на Левски в европейските клубни турнири, иначе уважаван арбитър, на когото дават важни мачове в Бундеслигата. Ударът бе на най-резултатния играч на ЦСКА, Оген Трика. Топката премина в страни от целта. Имам удоволствието да коментирам този двубой с моят приятел Явор Вълчинов. Имаше някакво предчувствие, Яворе? Добър ден първо на зрителите на Българската национална телевизия. Предчувствията са ми свързани с моите очаквания, т.е. да бъдем свидетели на една качествена футболна игра, подплатена с голове в днешния слънчев следобед. Не се ангажираш с резултат? Не се ангажирам, защото не мога да предвида в такова дерби изходът от двубоя. Валентин Илиев се опита по-скоро да неутрализира тази атака. Не внимаваше там Сашо Тунчев. Едва сега той се намеси решително. Имаше условия за бърза контратака пред сините, но Боримиров не оползотвори ситуацията. Да видим дали тук пък ще се стигне до нещо по-интересно. Аут, удар от вратата, при това единоборство с участието на Роберт Петров и Живко Миланов. Реферът имаше добра видимост и прецени, че няма условия да се търси нарушение при този сблъсък. Тогава, когато чужденец ръководи тези двубои, винаги е малко по-мирно на терена. Ако изобщо може да има мир в подобни срещи, и то в случай, в който разликата е твърде нищожна. Центриране там, да видим кой. Седрик Бардон получи възможност, след като Христо Йолов хитро се наведе и му осигури простор, но французинът не успя да спре по най-добрия начин тази топка. Георги Илиев и Даниел Боримиров на опасна близост един от друг. Реферът естествено е там. Не вярвам Хелмут Флайшер да позволи на футболистите да правят каквото си искат, камо ли пък да проявяват бъба и тлък на игрището. Робер Петров към Евгений Орданов. Сините внимават в отбрана. Живко Миланов връща към Томашич, който решава да играе на 1-2 с Ричард. Топозаков отново дълъг пас. Как си обясняваш този стремеж, Яворе, на сините с такива 50-метрови подавания в половината на съперника да търсят извеждане на нападател зад гърба на отбраната на ЦСКА? Това ми се струва нетипично. Това не е стилът на Левски. До момента, както Станимир Стоилов е треньор на този отбор, атаките на отборите се провеждат, на отбора се провеждат предимно по двата фланга. Освен това, Христо Йолов не е от най-снажните футболисти, от типичните тарани. И ще му бъде трудно да се пребори с двамата централни защитници на ЦСКА в лицето на Валентин Илиев и на Тунчев. Тук веднага отваряме на скоба. Ще му бъде трудно да се пребори за висока топка, според мен, защото иначе, когато става дума за линейна скорост, Йолов е несравнимо по-бърз и от двамата. Да, но за да се стигне до да може да използва тази своя скорост, трябва да получи пас от тези скритите пасове от задна позиция, така че ще му бъде трудно наистина при високите топки, но пък във всяка една допусната грешка от двамата централни защитници би могла да бъде използвана от него. Удар от дистанция на Георги Илиев. Прави ми впечатление пък, че в стратегията на Стойчо Младенов влизат и стрелите от по-голямо разстояние. Това също е интересно за ЦСКА. Интересно е, тъй като единствено изнесен нападател на ЦСКА, това е Евгений Йорданов. Зад него действа Оген Трика. И напълно е възможно в схемата на Стойчо Младенов да влизат и такива удари от по-далечно разстояние, именно от халховете. Слънчево време в столицата, температура някъде 17-18 градуса, лек ветрец, прекрасни условия за футбол. Евгений Йорданов центрира тази топка и Георги Петков
Георги Петков е фаулиран в крайна сметка. Стана сблъсък между него и Тяго Силва. Още един играч на Левски лежи на тревата. Ето откъде тръгна всичко това. Нещо като челен удар се получи между Георги Петков и Тяго Силва. Неприятна ситуация. Може би тук вратаря на сините малко рисковано подходи. Топката бягаше от неговия обсек на действие с ръцете и в един момент Георги Петков усети критични нотки на ситуацията, та реши да предприеме този плунж в последния момент. Работа за лекарските екипи. Дано да няма осложнения за футболистите. Живко Миланов е третия човек, който там беше за малко пресиран. Успя някакси да се измъкне, но и той влезе в това единоборство. Неразчетено излизане на Георги Петков. Не успя дори да играе с топката и за негово щастие ударът на Тяго с глава не е попаднал в очертанията на вратата. Продължават обаче провокациите на сектор А. Ако нашите режисьори погледнат и една от камерите се обърне там, ще види добре как част от феновете и на двата отбора си разменят доста неприлични жестове. Има сили на полицията. Дано тяхното присъствие да стигне, защото помним не един и два пъти, особено напоследък, да се стига до инциденти именно тук на централната трибуна на стадиона. Топозаков влиза в разговор със своя вратар, може би цели да провери в какво състояние е Петков, дали е адекватен в момента. Тази работа по-добре ще свърши докторът на сините. Крайна сметка се загуби много-много време. Вече трета минута не се играе футбол на националния стадион. Всичко вече е наред. Елин Топозаков ще поднови играта. В лагера на сините зърнахте за Мики Божидар Митрев, резервният вратар, който може би трябва да бъде на 100% готов. Не се знае докъде ще издържи Георги Петков след този мал шанс за него в началните минути на матча. Най-веднъж Георги е проявявал характер, обаче мисля си, че ще издържи до края. Лусио Вагнер ще хвърля този тъч. Червените се опитват да налагат преса, която започва 10-15 метра в половината на съперника. Хубав ход на трика. Имаше ли игра с ръка? Според рефера не. Пряк свободен удар. Йордан Тодоров фаулира Седрик Бардон и след това бързо-бързо спринтира, за да се махне от мястото. Защото нямаше да излиша на един жълт картон тук от страна на Хелмут Флайшер. Германецът обаче не бърза с наказанията. Може би очаква футболистите да проявят разбиране към тази негова съдийска толерантност. Нарушение на футболиста с номер 23, Абер Кабус. Левски най-сетне успя да притисне съперника в неговата половина. Станислав Ангелов много силно поведе топката, не успя да я окрути в необходимия диапазон. Сега пък Валентин Илиев бърка, след него и Боримиров с грешен пас. Поредно единоборство в центъра. Роберт Петров отляво. От крака на Ричард. Тъч за ЦСКА. Лично за мен включването на Станислав Ангелов или на сторката на Левски от лявата страна на атаката е и в известен смисъл е изненада.
Сега пък трика изненада цялата защита в синьо и само отличната намеса на Георги Петков предотврати откриването на резултата. В 12-та минута станахме свидетели на тази интересна акция на ЦСКА. Хубаво залага там трика, двама футболисти в синьо. Трудно му беше обаче от малкия ъгъл, който се отвори пред него, да простреля Георги Петков. Игра ли Живко Миланов с глава или не? Според главния съдия тъчът е в полза на сините, въпреки че Оген Трикев дигнал молитвено ръце и искаше неговия отбор да владее топката. Ето тук много лесно трика успя в края на този пробив да се освободи от Живко Миланов, но не и да изпрати топката в целта. Реакцията на Георги Петков е най-сигурното доказателство, че след сблъсъка вратаря на Левски е напълно в час с нещата. Така че неговият колега Божидар Митрев може да спре да загрява. Тъч в полза на ЦСКА. Роберт Петров няма кой знае колко голям избор, защото и Левски отвръща с преса в средната зона на игрището. Петре. Вдигна клад. Засада на Христо Йовов. Макар че имаше и симптоми на паника в действията на Валентин Илиев и Александър Тунчев. Не е нормално и двамата централни защитници с шпагат и този високо вдигнат крак да тръгват да атакуват топката. Бардон надясно, Боримиров. Телкински е близо там. Не се получи обаче взаимодействие между двамата. При паса на Бардон поредната засада е маркирана от Халер Мюлер. Това е втория помощник съдия. Ето сега тук добре се вижда на това повторение, че засадата е абсолютно на лице. Играе на ръба на засадата Йолова. Две от ситуациите до момента защитата на ЦСКА успяха да се справят, но това е нож с две остриета. Може да се даде възможност на Йолова да избяга от изкусената засада и да излезе очи в очи срещу вратаря Ивало Петров. За да стане това, Яворе, трябва някой от халфовете да създаде необходимите условия. До тук ми се струва, че отбора на ЦСКА малко по-добре стои в полузащита. С един човек повече са в средата на терена. Удар, топка в аут. Отново е Оген Трикев, футболистът озовал се на стрелкова позиция. Много лесно Левски дава инициативата на съперника в средната част на терена. Да, именно с 2-3 паса червените виждате как бързо стигат до наказателното поле на Георги Петков. С 4 халфа са ЦСКА в средата на терена, като Елген Трика е пред тях. На момента се връща в средната линия, за да получи топката. И това носи предимство на отбора на ЦСКА в средата на терена, докато Левски играят с 3-ма. Тази схема на игра е откакто Станимир Стоилов пое отбора. В случая Боримиров и Ричард са дефензивните полузащитници и пред тях играе Бардон. Но тази липса на четвърти човек в средата на терена до момента носи проблеми за Левски. Струва ми се, че до тук в този четвърт част след началото на срещата Телкински остава изолиран. Много рядко той стига до съприкосновение с топката. Тези диагонални, повече от 40 метрови пасове до тук са обречени на несполука в синята стратегия. Йордан Тодоров хвърля този тъч към Евгений Йорданов. Над него скача Томашич и успява да отнеме Боримиров. Тъчът е в полза на ЦСКА, тъй като последен с топката игра Лусио Вагнер. Не бърза Йордан Тодоров, няма варианти. Видя Евгений Йорданов, който продължи към Флорентин Петре без успех. Хитър ход на вратаря Петков. Добра топка подаде той на Станислав Ангелов. Сега Лусио Вагнер навлиза в половината на съперника. Беше този пас. Да видим Бардон. Решава да финтира удар на Бардон. Браво на Ивайло Петров. Сините отговориха на червеното предизвикателство с тази хубава четириходова атака.
нямаше сила в завършващия удар на Седрик Бардон и това в голяма степен позволи по-адекватна изява на Ивайло Петров. Но така или иначе, мисля, че ставаме свидетели на един добър футбол. Стремят се съперниците да играят динамично, да търсят взаимодействия с едно-две докосвания на топката, с малко по-голяма острота. Боримиров. Тяго Силва успя да го надхитри. Сега отново бразилецът е в близост до топката и намери начин, макар и от трудна ситуация, да я спре добре. Няма нарушение на Боримиров, категоричен е главният съдия, който отново, трябва да отбележим, си бе осигурил прекрасна видимост за това единоборство. Точно между двамата бе рефера, така че можеше да види всяко едно действие с ръка. Но ако няма нарушение, защо пък няма картон за симулация тогава? Томашич в половината на ЦСКА, Христо Йолов принуден е в обратната посока да се връща, за да може да се поогледа на игрището. Живко Миланов към Ричард. Успя Кабуз да изпревари Ричард. Отново той, след като получи добра топка от Еоген Трика. И пак Тиаго Силва решава да стреля бразилецът. Съвсем спокойно. Георги Петков. Оставя само с поглед тази топка. Добра ориентация демонстрира вратаря на сините. Добро чувство за габаритите на вратата. Йордан Тодоров почти не се отделя от дясната зона. Добре знаем какъв силен пробив има той. Сега обаче може би е твърде рано за подобни предизвикателства. Няма засада, Христо Йолов. И това е 1-0. След рикошета топката щастливо малко дойде в краката на Христо Йолов и в 20-та минута Левски е с гол в повече от ЦСКА. Сега още веднъж трябва да видим тази ситуация, за да бъдем напълно категорични в редовността на попадението. Така или иначе, този гол е фиксиран от Хелмут Флайшер, тъй като неговият помощник Хайлер Мюлер веднага тръгна с флагчето, сочики центъра на терена. Така в 20-та минута Левски има предимство. Ето тук някъде стана спорната ситуация. Трудно ми е от този план да бъда категоричен. Дали имаше удар, дали случайен рикошет първо в крака на Йовов и след това в крак на играч на ЦСКА. Но по-важното е какво мисли главния съдия. Левски повежда в 20-та минута с попадението на Христо Йовов. Не мога да бъда категоричен дали Йолов беше в засада при паса към него, но така... А дали имаше изобщо пас или по-скоро това беше удар към вратата? Говоря за първия пас към Йолов, още от средата на терена паса, който отиде към Йолов. Останах с впечатлението, че е в засада, но повторението не можахме да сме на 100% сигурни. След което наистина се получи рикошет, за тази ситуация спор няма. Така или иначе, този гол ще внесе още по-голям заряд на терена, пък и защо не по трибуните. И двата отбора се нуждаят от още по-силна подкрепа, за да могат да стигнат до там, до където се простират техните цели в матча. Какъв ще бъде отговорът на червените, защото при всички случаи ЦСКА едва ли ще остане безучастен към факта, че се озовава в ролята на догонващ. Мисля си, че в следващите няколко минути Левски малко ще се поприбере в своята половина, за да търси по-голям простор пред голмайстора Христо Йовов. До отбелязването на гола ЦСКА стояха добре на терена, но малко преди това имаше една ситуация, която се беше удобна за отбелязане на гол от страна на Бардон. Това беше едно
предупреждение за защита на ЦСКА и вече при второто такова положение сините успяха да се възползват. Георги Илиев много лесно губи. Напрежението се връща пред вратата на ЦСКА. Йовов вдигна флаг за засада обаче. Тънка засада на Христо Йовов, която страничният съдия видя. Ето тук много тънка засада и след което Йовов тръгна да атакува топката. Можем да се доверим на страничния съдия в тази ситуация. Лош напречен пас, не стигна той до своя адресант Флорентин Петре. Не бърза Лусио Вагнер, но пък Петре показа съобразителност. Топката е в игра, въпреки желанието поне на двама футболисти тя да напусне пределите на терена. Бардон, Валентин Илиев пресича този пас към Йовов, Йордан Тодоров. Евгений Йорданов, той с едно докосване към Петре. Играе на сигурно Елин Топозаков, чисти в тъч. Очакванията ни за прибиране на Левски в своята половина се оправдават. Този гол сигурно ще открие играта. ЦСКА ще тръгнат малко по-масирано напред и ще се отворят пространства за бързите нападатели на Левски. Засада на Йордан Тодоров е маркирана преди секунди. Иначе топката остана в очертанията на игрището. След този шпагат засадата е добре се вижда от тази камера. Бе на лице. Казах, че изненада за мен включването на Станислав Ангелов по левия фланг на атаката на Левски, но голът дойде именно чрез негов пробив по диагонал към вратата на ЦСКА и пас към Йолов. Сега въпросът е, Явор, дали Стоилов ще издържи на тази тактика до края на матча и няма ли да прибегне до някакви трансформации. Но по принцип Станимир не е човек, който се задоволява с един гол. Той изповядва по принцип офанзивен футбол. Така че Левски ще продължи да търси още по-благоприятен развой на матча за себе си. ЦСКА тръгва малко по-масирано в предни позиции. Това е също естествена реакция на червените. Нямаше засада тук, но вратарят Ивайло Петров изпреварва Христо Йолов. Много интересно поредно взаимодействие между Станислав Ангелов и Йовов. По-пасивен в тези минути е Телкийски. Малко изолиран на фланга, даже виждаме, че в момента се прибира и навътре към средата на терена, за да може да играе с топката. Отбора ли го изолира или той сам се изолира от играта? Как мислиш? Може и ЦСКА повече да позволяват да стават пробиви от лявата страна чрез Ангелов, отколкото чрез Телкийски. И това да е една от причините. Робърт Петров, предполагам, че има задачата от Пламен Марков да отговаря. Не, Пламен Марков е извън сметките. На Стойчо Младенов. Стойчо Младенов, да, обърках се, съжалявам. Атака на Тунчев. Той я подхваща. Спечели 30 на метра терен. Видя свободният Яго Силва наляво и там в разиграването се включва и Робърт Петров, но без успех. Живко Миланов много агресивно подхожда към него, Елген Трика и в крайна сметка тъчете за Левски. Така че румънецът изразява остро недоволство в случая. Тече 27-та минута на двубоя между ЦСКА и Левски, който, уважаеми зрители, ви показваме в пряко предаване от националния стадион.
в столицата с гола на Христо Йовов в 20-та. Сините имат предимство в резултата. А в повечето минути до тук матчът ми се струва равностоен. Червените също пропуснаха няколко добри голови възможности. Има удари към двете врати. Има стремеж у футболистите да се играе динамично и това е добре. Валентин Илиев и Бардон един до друг. Защитникът успя да намери начин да се измъкне от ситуацията. Йордан Тодоров, едно от типичните му влизания, което обаче завършва с аут и удар от вратата на Левски. Според част от синята агитка, тая работа не става само с ядене, става и с акъл. Такъв транспарант сините фенове се разпънали в сектор Б на националния стадион. Какво нещо е рекламата в днешни дни? Хубава намеса на Йордан Тодоров, изпревари Станислав Ангелов. Имаше условия и за авантаж в един момент, но реферът реши да пресече със спиране на играта грубите действия на игрището. Удар на трика и топка в аут. Мисля си, че реферът имаше късмет в случая, че не се стигна до попадение във вратата на Левски, защото определено топката не беше в покой, когато бе изпълнен прекият свободен удар. И това при всички случаи щеше да доведе със себе си претенции. Така или иначе и на реферите им е нужен късмет понякога. Сега пък Флайшер вижда фаул от страна на Георги Илиев при борбата за тази висока топка. В средата на полувремето усещам някакво затишие, Яворе. Нормално, ЦСКА се опитаха веднага след гола да реагират. Не успяха да достигнат до голово положение и в момента Левски отново контролира действията на терена. Тъж в полза на ЦСКА. Прекали с техниката Ричард в близост до страничната линия. 3 метра най-много спечели Йордан Тодоров. Сега пък имаше и опасна игра от страна на Седрик Бардон, но на сметка тъч ще бъде изпълнен. Хитрува Данчо. Краде нови 4-5 метра. Без някой да му прави забележка. И така, след трети тъч, топката вече е в половината на сините. Много куриозна атака на ЦСКА. С 4 тъча събитията вече се развиват в наказателното поле на Георги Петков. Това е петия тъч, който вече може да се превърне и в тъч корнер, ако Йордан Тодоров се сети какво правят англичаните в такива ситуации. Не е реши да комбинира с Флорентин Петре. Георги Илиев, опит за техника на малко пространство. Няма кой да позволи на Флорентин Петре да се разхожда там без противодействие. Интересен е фактът, че ЦСКА и Локомотив София изпревариха Левски в световната клубна ранглиста в изданието и за месец март. Това подреждане се изготви от Международната федерация по футболна статистика и история. В момента сините са на 112-то място, а в края на февруари бяха на 81-во. В момента ЦСКА е най-напред от българските отбори на 80-то място, като прави скок от 10 позиции. Локомотив София, изненадващо за някой или не, в момента е на второ место от българските отбори с 109 точки, а Левски е трети. На четвърто место е Литекс, а на първо в тази световна клубна ранглиста е отборът на Севиля. Ами какви ли не класации се правят? Едва ли
тези любопитни неща, които сподели с нашите зрители и ще дадат някакво отражение на днешния матч главно. Но след днешния матч може да има промяна? Може, може, разбира се. Може да има много интересна промяна и много интересна поредна ситуация на върха. Все пак да не бързаме, има достатъчно много време в матча и до почивката, пък и цяло второ полувреме. Евгений Йорданов не успя да се пребори или по-скоро не успя да осъществи взаимодействие със свой партньор. Не беше удобна топката, изпратена към него, а и сините не са концентрирани по възможно най-добрия начин в случая, тъй като бързо връщат инициативата на своя съперник. Тяго Силва отляво. Интересен двубой се отчетава между него и Живко Миланов. В началото бразилецът имаше превес, постепенно десният бек на Левски започна да поналучва начините за противодействие. Кабус направи този детински пропуск, който дава шанс на Станислав Ангелов да комбинира с Седрик Бардон. Телкийски към Боримиров, удар на Боримиров и късмет този път за отбора на ЦСКА. Много хубава атака в синьо. Атака дошла заради грешката на Абер Кабуз в средата на терена. Най-сетне и Телкийски напомни за присъствието си на игрището с този хубав пас към Боримиров, защото Телкийски знаем, че е много добър техник, но нямаше достатъчно време да обработва топката и да мисли след това за удар. Този пас изглеждаше най-вярното продължение, но изстрелът на Боримиров не се получи. Пък трябва да дадем заслуженото и на Ивайло Петров, който този път се намеси. Страхотна атака на Левски с участието на четирима футболисти. Телкийски по най-добрия начин свали топката на върхлитащия Боримиров, който без подготовка се опита да отбележи гол. Не можа да оцели по най-добрия начин топката и това улесни стража на ЦСКА. Много майсторско отиграване на Станислав Ангелов. Няма засада. Този път аплодисментите са изцяло за Ивайло Петров. Майсторска намеса на вратаря на ЦСКА. Христоилов е отличен техник, но може би загуби ориентация в един момент. За засада изобщо дума не може да става в случая. След като спря топката, виждате как тя отскочи много далеч. Поредно добро взаимодействие между Ангелов и Йолов. Топката беше трудно за овладяване, тъй като идваше отгоре и отзад и нямаше, Йолов нямаше поглед върху нея. А и слънцето можеше да му попречи в случая. Слънцето опита се да овладе, не успя по най-добрия начин и това предотврати нов гол. По-интересно играе Левски в атака. И то главно заради това, че разполага с един абсолютно комплексен футболист, като Станислав Ангелов, който виждате и тук при съотношение 2-1 в полза на съперника, успява да извлече полза от ситуацията. Ъглов удар за сините в дясно от Ивайло Петров. Сега Станислав Ангелов се връща, за да покрие Оген Трика, тъй като вече се досещате най-високите в синуса в наказателното поле на отбора в червено. ЦСКА се справя с ситуацията. Георги Илиев фаулиран и това ще бъде първият жълт картон. Получава го Димитър Телкийски. В 36-та минута реферът решава вече да действа малко по-строго при спирането на грубите сблъсъци. Валентин Илиев. Лоша топка. Не стана ясно дали тя бе предназначена за Евгений Йорданов или за Оген Трика. Върна се Кабус. Справи се този път с ситуацията. Може би Кабус е един от слабите пунктове в схемата на ЦСКА. Другият ми се струва Георги Илиев, който доста несръчно подходи и при това единоборство и сега получава втория жълт картон в матча. Останалите играчи на Стойчо Младенов хвърлят максимума на своите възможности. Левски играе малко по-интересно, малко по-спокойно може би. След 20-та минута
чисто единоборство. Тунчев и Йовов се бяха приклещили пред дъгата, но съдията остави играта да продължи. Тъчът е в полза на домакините от ЦСКА. Ричард много изпреварва Петре, а Христо Йовов за пореден път не се ориентира точно. Макар че е много сложно в такава ситуация да действаш адекватно. Много често отборите започнаха да бъркат във втория, третия пас, когато отнемат. Това малко по-изнервя нещата, но в крайна сметка и този брак е част от събитията, съпътстващи вечното дерби в българския футбол. Две топки на игрището, много ми се струват те. Едната е излишна и Ивайло Петров, вратарят на ЦСКА, я изпраща там, където е мястото. За сметка на това, Абдер Кабус и Флорентин Петре са един до друг. Румънецът вероятно ще изпълни този пряк свободен удар. Дали късо към Кабус за удар от дистанция или центриране. Избра второто. Авторитетна намеса на Георги Петков. Двамата с капитана на ЦСКА Валентин Илиев се поздравиха спортсменски. Като че ли предварително очакваше Петков, че точно там ще бъде отправена топката към задната му града, където атакува Валентин Илиев и без проблеми успя да улови топката. Едни такива изпреварващи действия винаги са добре дошли за всеки един вратар. Особено при ключови ситуации, каквито най-често са статичните положения. Имаше игра с ръка на Седрик Бердон. Георги Илиев изпълни свободния удар. Йордан Тодоров тръгва малко хазартно да се натиграва с двама. Осио Вагнер решава да играе спокойно. Чисти в тъч. Може би Явор, спокойствието е най-отличителната черта в лагера на шампионите, докато малка припряност личи в действията на опонентите на Левски. Нормално е, след като водят в резултата, да играят по-спокойно и да не бързат. Отборът, който трябва да търси отбелязване на гол, е червеният. И е съвсем нормално да има известна припряност в техните действия. Но трябва да внимават за контратаките на Левски. Как се лекува тази припряност? Имаш ли рецепта? Рецепта няма. С тренерски указания или с тези минути на почивката, които може би част от футболистите вече с нетърпение очакват или? Не би трябвало. От ЦСКА в първите 15-тина минути владееха като че ли положението на терена, особено в халфовата линия, след което загубиха това предимство и оттам идват до момента проблемите им. Тази припряност би изчезнала при евентуално отбелязване на гол и тогава психологическото предимство вече ще е на тяхна страна, докато в момента психически по-устойчиви са сините и играят с много голямо спокойствие и контролират. Ето отново пас към Йолов през средата на терена. И отново двама футболисти в червено стават по-скоро наблюдатели отблизо, отколкото участници в събитията. Измъкна им се на няколко пъти Йолов, това, което говорихме с теб още в началото, че ще разчита на резкия си демараж в такива пасове към него и за на 2-3 пъти успя да им се измъкне. По-тромови като че ли са двамата централни защитници на ЦСКА. Лусио Вагнер изчисти, Телкийски много лесно загуби, но там Ричард дойде на помощ, за да може Боримиров да търси продължение в половината на съперника и този ход се оказа несполучлив. Сега Тиаго Силва срещу човека, който най-сериозно го притеснява до тук в матча, Живко Миланов. Много бързо се развиват събитията. Кабус, не знам какво реши да прави, все пак се получи препречване. Йордан Тодоров изпусна момента за комбинация с Петре.
Сега и взаимодействието с Евгений Йорданов не донесе необходимото. Георги Илиев. Кабус, точно там няма негов партньор. Не бърза Лусио Вагнер. Успя да остави топката спокойно да напусне линията на вратата. Около 5 минути остават до края на това първо полувреме. Едно 2-минутно продължение ще бъде напълно логично. Левски води на националния стадион след попадението на Христо Йовов в 20-та минута. Това бе едно прилично първо полувреме, което клони към добрите напоследък в сблъсъците между сини и червени. Видяхме доста удари, едно попадение, имаше любопитни моменти и пред двамата вратари. Впечатление прави коректната игра на двата отбора. Няма остри сблъсъци, не затрудняват немското трио съди в днешната среща. Играят в рамките на ферплея. Ами това се очаква също. Все по-назад в годините остават времената, когато сблъсъците се превръщаха в истинска война и на терена. Крайна сметка става дума за един спорт и за едно развлечение, особено в времето, в което се играе този двубой между двата съперника. Ъглов удар за ЦСКА. Остра топка, която Сил Вагнер чисти в тъч. Йордан Тодоров. И този път засада на Христо Йогов. Рискът, който червените поемат в края на първото полувреме, не ми се струва оправдан, защото една скоростна контратака в синьо може на практика да реши изхода на двубоя. Малко стихийно играчите на Стойчо Младенов тръгнаха напред в половината на съперника и позабравиха за своя тил. А това не бива да се допуска, когато футболист със скоростните качества на Христо Йолов е наблизо. Успеят ли обаче червените да отбележат попадение преди почивката? Ще бъде много интересна втората част, тъй като двата отбора ще започнат от равни позиции. Този път корнер в ляво от Ивайло Петров. Корнер в полза на Левски. Телкински може да разчита и на централните бранители Томашич и Елин Топозаков. Там е и Боримиров. Удар с глава на Бердон. Добро пласиране на Ивайло Петров. Йолов се връща и успява да спре възможността пред съперника за контратака. Две-минутно продължение назначава главния съдия толкова, колкото и очаквахме. Хубав финт на Георги Илиев. Реферът в един момент се опита да търси авантажа, не се получи. И сега съвсем естествено е картината да се повтаря пред дъгата на наказателното поле на гостуващия отбор. Всички най-високи в червено са там. Играчите в синьо се опитват да ги изтеглят, за да не се допусне изненада и удар от по-близка дистанция с глава. Ивайло Петров. Кабус към Евгений Йорданов. Не там типичното му място на игрището, но в случая този обход се наложи. Роберт Петров. Лош пас на Роберт Петров. Живко Миланов взе преднина срещу Тиаго Силва. Сега Петров може отново да комбинира с бразилския си партньор отляво.
Крайна сметка се стига до пряк свободен удар в полза на червените. Една добра ситуация за нещо по-решително. Флорентин Петре ще бъде футболистът, който най-вероятно ще центрира. От тази ситуация не изключен и удар в близкия ъгъл на вратата. Фалцов изстрел, но това едва ли ще се случи. Боксира Георги Петков. И може би това е всичко за първото полувреме. Секунди ни делят от последният сигнал на Хелмут Флайшер, който си мисля, че ръководи убедително мача до тук. Все пак хронометъра на главния съдия се различава малко от останалите часовници. Ето го и